В дълбоките и гъсти гори на Азия, там където слънчевите лъчи едва се промъкват между листата, а въздухът е наситен с тишина, се движи един почти невидим хищник. Това е тигърът, най-голямата дива котка на планетата и истинският владетел на сенките. Неговата златисто-оранжева козина с тъмни раета се слива с светлината и мрака на джунглата, превръщайки го в живо отражение на самата гора. Тигърът върви безшумно, стъпка по стъпка, толкова тихо, че дори листата не усещат присъствието му. В този свят на шепоти и скрити пътеки той не просто оцелява, той властва, търпелив и невидим, докато гората диша заедно с него. Тигърът впечатлява не само с красотата си, но и с невероятната си физическа сила. Той е най-едрата дива котка в света, възрастен мъжки тигър може да достигне дължина над 3 метра заедно с опашката и да тежи до 300 кг. Въпреки тези размери, тялото му е създадено за тишина и прецизност. Мощните му мускули се движат плавно, а широките, меки лапи поемат всяка стъпка, така че да се промъква без звук. Той може да се плъзга между дърветата като сянка, готов във всеки миг да се превърне от спокоен наблюдател в светкавично бърз ловец. Именно това съчетание от огромна сила и изненадваща лекота прави тигъра толкова опасен в дивата природа. Най-запомнящата се черта на тигъра са неговите раета, истински шедьовър на природата. Те не са просто красива окраска, а система за прикритие. Светлите и тъмните линии разчупват очертанията на тялото му и го правят почти невидим. Всяка шарка е напълно уникална. Няма два тигъра с еднакви раета, както няма двама души с еднакви пръстови отпечатъци. Тези раета се намират не само върху козината, но и върху кожата под нея. Така дори когато се движи бавно или стои неподвижно, тигърът се слива с околната среда, превръщайки се в почти невидим призрак на гората, който наблюдава всичко, без самият той да бъде забелязан. За разлика от лъвовете, които живеят в големи семейни групи, тигърът е самотен владетел на своята територия. Всеки тигър има обширна област, която познава до най-малката пътека и пази от други тигри. Той обикаля гората бавно и методично, оставяйки следи и миризми, които казват: тук вече има господар. В този свят на тишина тигърът разчита единствено на собствените си сетива, изключително остро зрение, чувствителен слух и невероятно обоняние. Самотният живот му позволява да ловува по-свободно и да се движи безшумно, превръщайки го в търпелив и внимателен наблюдател, който чака точния момент, без да бърза и без да греши. Ловът за тигъра е изкуство, изискващо търпение, сила и перфектен момент. Той не разчита на дълги преследвания, а на тишината и изненадата. Часове наред може да се движи ниско до земята, почти незабележим, следвайки плячката си със съсредоточен поглед. Когато разстоянието стане достатъчно малко, той избухва в действие. С мощен скок, който може да достигне над 10 метра, тигърът се хвърля напред с невероятна скорост. Всичко се случва за секунди. Ако атаката е успешна, плячката няма шанс. Ако ли не, тигърът рядко опитва отново веднага, защото всяка грешка означава загуба на енергия. За разлика от повечето представители на котешкото семейство, тигърът има необичайна любов към водата. Реките и езерата не го спират. Те са част от неговата територия. В горещите дни тигърът често влиза във водата, за да се разхлади, потапяйки масивното си тяло и оставяйки само очите и ушите над повърхността. Той плува уверено и силно, използвайки мощните си лапи и може да прекосява реки с лекота. Понякога водата дори се превръща в съюзник по време на лов, помагайки му да се приближи тихо до плячката си. Така тигърът показва още веднъж колко добре е приспособен към различни условия и колко разнообразен е светът, в който властва. Малките тигърчета се раждат в пълна тишина, скрити дълбоко в гъстата гора, далеч от опасности. Те идват на бял свят слепи и безпомощни, с меко тяло и едва загатнати раета, които с времето ще станат техният отличителен знак. Майката тигрица ги пази с изключителна отдаденост. Тя рядко се отдалечава, пренася ги внимателно, ако усети заплаха, и ги затопля с тялото си. С всеки изминал месец малките стават по-силни и любопитни. Те започват да играят, да се промъкват сред тревите и да имитират движенията на майка си. Тези игри не са просто забавление, те са първите уроци по лов и оцеляване. Само след няколко години тигърчетата ще напуснат майка си и ще поемат по своя самотен път, носейки със себе си инстинктите, научени в сърцето на дивата гора. Днес тигърът е изправен пред едно от най-големите предизвикателства в своята дълга история. Горите, които някога са се простирали безкрайно,
постепенно изчезват, превръщайки се в пътища, селища и земеделски земи. С всяко отсечено дърво, територията на тигъра се свива, а ловът става все по-труден. Към това се добавя и браконьерството, незаконният лов, който застрашава тези величествени животни заради кожата и костите им. Преди век тигрите са били над 100 000, а днес в дивата природа са останали по-малко от 4000. Въпреки това, надеждата не е изгубена. В защитени резервати и национални паркове хората работят, за да върнат тишината на гората и да осигурят бъдеще за тигъра. Неговото оцеляване е знак за здравето на цялата екосистема. Ако тигърът живее, живее и гората. И когато гората отново притихне, а сенките се сгъстят, някъде между дърветата тихо преминава тигърът. Невидим, силен и свободен. Той ни напомня, че дивата природа не принадлежи на нас, а ние сме длъжни да я пазим. Благодаря за гледането!